Здравейте, приятели! Какво знаете за океаните? Или по-точно, какво знаехте за океаните? Знаехте ли, че само 5% са изследвани? Днес в този видеоклип ще чуете неща, които не сте чували за Марианската падина и още много интересни факти, които доказват, че океаните са много по-дълбоки и страшни, отколкото си представяме ние. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип е бил образователен, ценен и информативен, бих се радвал на един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Учените понякога се шегуват, че дълбините на океаните са изследвани по-лошо от обратната страна на Луната. Всъщност това не е шега. Океанът е изследван само няколко процента и под водата има много места, където човек никога не е бил. А самата водна бездна е много по-страшна, отколкото може да изглежда. Днес в този видеоклип ще опознаем океана. С вас е Хани Инфая и днес в този видеоклип ще ви покажа, че океанът е много по-дълбок и страшен, отколкото си мислите. Океанът е огромно дълбоко място, за това знаят всички, но знаете ли колко дълбоко всъщност е океанът? Официално всичко, което е по-дълбоко от 200 метра, дори 200 метра, се счита за много по-прилично, но средната дълбочина на океаните е още по-дълбока, в средно 3,5 км повече. По такава дълбочина могат да се скрият цели 4 Бурж Халифи, поставени една върху друга, а това между другото е най-високата сграда в целия свят. Но това далеч не е предела. Можем да слезем още по-надълбоко, докато не се натъкнем на Марианската падина, най-дълбоката точка в света. Нейната дълбочина е 11 км, което означава, че ако отделим Еверест от Земята и го поставим в Марианската падина, тя ще изчезне напълно, оставяйки още няколко километра над него. Марианската падина е невероятно отдалечена точка. Толкова много, че приблизително същият брой хора са били тук, както и на Луната, дори и по-малко. Като се има в предвид средната дълбочина на океана, както и огромната му площ, не е изненадващо, че е проучена доста слабо. Изследователите споделят, че само 5% е изследвана, което означава, че много различни неизвестни същества дебнат в дълбините на океана. Учените смятат, че не са открили дори повече от 1,5 милиона вида животни, които могат да се крият в големите дълбочини. Откриването на нови видове животни се случва всяка година, така че е възможно рано или късно учените да разкрият съществуването на истински чудовища, които са живели в дълбочина от няколко километра. Напълно е възможно сред тях да има и същества, които са се смятали за напълно изчезнали. Дълбоките води могат да се обитават от мегалодони. За сега звучи странно, но не бързайте с заключенията. През 1938 година във водите на Южна Африка е открита една латимерия, която се е смятала за изчезнал вид още преди 65 милиона години. Мегалодонът е живял в света много по-късно от праисторическите латимерии, така че всичко е възможно. Учените могат да намерят морски чудовища, които са се смятали за митични. Това се потвърждава от открития дълбоководен калмар, който е бил прототип на легендарният кракен. До 19 век тези калмари са били смятани за измислица, а до началото на 21 век тези същества никога не са били наблюдавани в естествената им среда. Сега гигантските калмари са с дължина до 20 метра. Това е удивително. Кой знае, може би русалките също обитават дълбоките води, заедно с морските змии и латимериите. Както и с дълбоководните калмари, преди години хората не вярваха на вълните убийци. Само преди години те бяха смятани за приказка и измислица, докато част от моряците не започнаха да предоставят шокиращи видеоматериали точно за това. Сега феноменът е потвърден. Това е едно от ужасяващи явления, които моряците могат да срещнат в открито море. Тези вълни се появяват внезапно, точно в центъра на открито море и достига до 30 метра. Когато подобна вълна срещне кораб, практически кораба няма шанс. Вълните убийци разрушават и унищожават всичко по пътя си. Не напразно са ги нарекли по този начин. Учените все още не могат да разберат как и защо се появяват. Според една версия те възникват в резултат от смесването на по-малки вълни под въздействието на мощни течения и силни ветрове, но е почти невъзможно и нереалистично те да бъдат предвидени с някаква точност. Умуркаме се обратно в дълбините на океана. Дори без никакви същества може да изплаши много хора. Някои от хората дори имат и талософобия. Това означава страх от морето и огромни отворени пространства, което е разбираемо. Погледнете тази снимка. Изглежда, че това са водорасли или някаква друга растителност, но всъщност това са змии и тези същества не се размножават само на повърхността, но и в дълбоките води. А морските рептили могат да бъдат дори и по-опасни от техните сухоземни роднини. Те принадлежат към семейството Аспиди, в чието семейство са включени такива влечуги като черната мамба, кралската кобра и някои видове морски змии. И някои от тези видове попадат в списъка с най-отровните змии. Въпреки че морските змии рядко нападат хора, трябва да сте много бдителни
бдителни, когато изучавате морското дъно. Змиите се крият както под камъни, така и под подводни растения или водорасли, защото в противен случай, ако стъпите върху тях, това може да бъде фатално ухапване. Освен морските змии в океана има достатъчно други страховити създания. Този вид риба с фенерче. Достатъчно е да ги видите, за да получите сърдечен удар. За щастие, тези риби живеят на дълбочина от 3,5 км. Малко по-нависоко плува ето тази риба. Това е най-ненаситната дълбоководна риба. Тази риба може да преглътне 10 пъти по-тежка плячка, отколкото нейното собствено тегло. Има случаи, когато рибите умират от лакомия, защото те поглъщат много по-големи риби, отколкото и техният стомах. Вследствие стомаха не може да усвои и преработи храната. Нека да не забравяме и за акулите. Някои от тях плуват по-близо до повърхността и са по-агресивни и могат да нападнат хора. Например, акулите гоблини са много агресивни създания. Те плуват на дълбочина от над 200 метра. Именно поради тези причини учените все още не са успели да изследват правилно този вид. Океаните са известни не само със страшни същества, но и със страшни звуци, които могат да се чуят в дълбоките води. Били са записани такива звуци, че в сравнение с тях филмите за ужаси ще ви се сторят като романтичен филм. Мистериозният и страшен звук е бил наречен блуп. Това е нискочестотен звук, който е записан няколко пъти през 1997 година. Обикновено е невъзможно да се чуе от човешкото ухо, но ако ускорим записа в 16 пъти, ще чуете рев, от който бихте настръхнали. Кой би могъл да бъде това? Минали са 25 години и учените все още не са стигнали до консенсус. Според една от версиите, блуп се обяснява с разклащането на ледените полета в Антарктида или скърцащите айсберги по дъното на океана. Но какво ще стане, ако това не е така и този звук идва не от айсбергите, а от дълбоководно чудовище? Спомнете си, че само 5% от световният океан е изследван и главно, за да открият хиляди нови видове риби и растения, някои от тези чудовища могат да се окажат едни от тях. Ако приемем факта, че звука блуп идва от дълбоководно животно, би било трудно да си представим неговите размери, но не само огромните същества в световните океани представляват интерес. Например, през 2012 година на дъното на океана учените са открили нещо, което може да служи като доказателство за съществуването на извънземен живот. Става дума за специфичен клас микроби, които са оцелели до ден днешен от времето, когато динозаврите все още са ходили по земята. Това откритие е направено не само от факта, че микробите са били живи, но и че са оцелели в продължение на 86 милиона години, с оскъдно количество кислород и без прясна храна. Учените смятат, че щом тези микроби са успели да оцелят в такива условия в продължение на десетки милиони години, това означава, че най-вероятно съществува някакъв вид извънземен живот. Съществуват много загадки и тайни, които все още не са разгадани. Също така има още много непълно неизследвани наводнени градове. Например, японските руини в Юнагуни. Някога подводните градове са били пълни с живот, но сега те са изцяло погълнати от водата. Също така и руините от някогашният италиански град. Той е заемал живописна крайбрежна територия от Неаполския залив, но в резултат на вулканична дейност преди няколко века градът е останал под водите. Статуите са се покрили с рифове. Може ясно да се видят фрагменти от вили, в които сега живеят морските обитатели. Всичко това е хипнотизиращо и в същото време предизвика безпокойство. Не бих искал да се натъквам на това под водата, морските градове или страховитите морски чудовища, но единственият начин за да ги избегнем е като не ги гледаме. Много мистерии и загадки крие точката Немо в Тихият океан. Това е най-отдалечената суша на Земята. Няма нищо, даже и хора. Само солена вода и отдалечена хиляди километри от континентите. Най-близкото населено място е остров Пасхи. Той се намира на 2688 км от точката Немо. За да осъзнаете по-добре плашещият мащаб на това самотно място, ето ви един интересен факт. Ако сте на това място, тогава астронавтите в космоса на МКС периодично ще бъдат по-близко до вас от всеки друг. Търговските кораби не минават през точката Немо. Също и туристите не могат да идват тук, защото ако се случи нещо на това място, никой, но абсолютно никой не може да ви помогне. Най-любопитното е, че наводненият град Релх, измислен и описан от писателя Лъвкрафт, не е толкова далеч от точката Немо. Лъвкрафт описва това място като много опасно, където плува митично чудовище Ктулху. Може би на този етап това е просто фантастика, но в бъдеще учените могат да се натъкнат на много мистериозни животни и неща в този регион. Тогава бихме нарекли Лъвкрафт пророк. Само и единствено времето ще покаже.
Предполагам не знаехте, че океаните крият толкова много мистерии и загадки и тайни, които не са разгадани. Аз бях Айхан Фая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube, много интересен, цъкайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!